Здравейте, с настъпване на лятото, предстои времето за пътуване. Искаме да ви покажем новия Multivan. Новия Multivan, универсален, мултифункционален автомобил. Предлага се къса база, дължина 5 метра, както и дълга база. И двата варианта са достатъчно ниски за обикновени паркинзи, в същото време достатъчно просторни за спокойно пътуване. Multivan поставя нови стандарти по отношение на комфорта и шофирането, които досега са били налични само в луксозния клас. Например, дървените елементи в интериора на автомобила. Класическият дизайн е съчетан с IQ-Light матрични LED фарове и хромирана лента с подсветка. Край на мъките по отваряне и затваряне, защото този модел идва с електрически врати. Седалките са с 25% по-леки, което позволява всякакви конфигурации. Лесно преминаваме в режим, всички да гледат по посоката на движение, една срещу друга, маса по средата, или да смъкнем част от тях, за да направим място за електрически велосипеди. За първи път външния ред седалки също се отоплява, така на децата ще им бъде топло и уютно през студените дни. Сега ще ти покажа какво има вътре в автомобила, но нека първо затворим вратите. В новия Multivan вече виждаме дигитален Cockpit Pro, Head-Up дисплей, които по принцип са присъщи за висок клас SUV. Като казваме, че Multivan е мултифункционален, сега ще ви покажем как този подлакътник се превръща в масичка за двама. За удобството на всички пътници, в целия автомобил има изведени USB Type-C портове. Освен дизелов и бензинов агрегат, се предлага и плагин хибрид. Ще е направено за пътешественици, ако случайно оставите без светлина, тук имаме скрит фенер.